Здравейте, вие сте с Profit TV, аз съм Снежина Петрова. Днес ще разговаряме с две дами, Елица Иванова, инвестиционен консултант в KD Securities, и Нели Петрова, брокер в KD Securities. Здравейте. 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 Госпожице Петрова, как оценявате 2007 година за българска фондова борса и с какво ще я запомним? Макар все още малък, не особено ликвиден и повлияващ се от макроикономическата обстановка и външните пазари, капиталов пазар в България, аз мога да дам положителна оценка за 2007 година, защото през последните години българският капиталов пазар претърпя сериозно развитие. Влизането ни в Европейския съюз даде силен тласък на българския пазар, както и в регионалните пазари. Направиха се много промени в нормативната уредба, които също дадоха стабилност, и както всеки един развиващ се пазар в региона, аз ще запомня 2007 година с високата доходност, отчитайки спада в края на годината, ноември и декември месец. Разбира се, в историята остава и IPO-то на Trace Group, което беше с 1479 пъти презаписване. И никога няма да забравя оптимизма в очите на всички играчи и доверието в капиталовия пазар, което лъхаше. Дори и накрая, когато започна корекцията, ноември и декември, в тези си размери тя беше приемлива от инвеститорите, защото никой не очакваше да се задълбочи толкова много през януари месец. До кога смятате, че ще продължи корекцията на борсата и какви са очакванията ви за движението на индексите през тази година? На този въпрос е трудно да се отговори. Това го знае всеки един инвеститор. Но въпреки всичко, аз ще изкажа моето мнение, като това, разбира се, не е препоръка за покупка или продажба на акции. Корекцията в момента е повлияна от макроикономическата обстановка и външните пазари, а не от резултатите, които показаха компаниите. Всички видяхме, че на добрите резултати в момента пазара не отреагира. И тогава, когато паниката и несигурността на външните пазари приключи, тогава и нашия пазар ще тръгне смело нагоре, както през миналите години, както при всеки развиващ се пазар. Но все пак процесът е бавен, защото слизането по стълбата е бързо, а качването нормално по-бавно. И въпреки всичко, ние сме свикнали да се справяме с трудните моменти и аз очаквам в края на годината индексите да бъдат обърнати в посока нагоре. Падът на световните фондови пазари се отрази изключително негативно на регионалните борси. Какво можем да очакваме до края на годината? Спадът на световните фондови пазари се отрази изключително негативно на всички, не само на регионалните пазари. Но мисля, че по-скоро силен негативен ефект имаше факта, че ако досега ние си мислехме, че нашите пазари са сравнително независими към чужди кризи, че не сме толкова отворени към чужди кризи, сега видяхме, че това не е съвсем така. През последните няколко седмици пазарите от региона се движат в удивителен синхрон. Аз лично следя отблизо Хърватска и Румъния и това, което ми направи впечатление, особено в дните на по-сериозни трусове, които имаше през последните няколко седмици, пазарите в региона се движиха почти аналогично. Което още едно доказателство, че това, което се случва в момента, не е свързано с някакви локални проблеми или с фундамента на компаниите, които са лиснати тук, а е по-скоро следствие на тази глобална корекция, която в момента е обхванала световните пазари, която тръгна от щатите. Какво очаквам за бъдещето на регионалните пазари? Определено съм оптимист, защото те смятам, че предоставят доста интересни възможности за инвеститорите. Ние попадаме в групата на така наречените развиващи се рискови пазари, при които може да се направи висока доходност, разбира се, при поемането и на по-висок риск.
Така че процеси предстоящи в свързани с приватизация на регионални борси, с качването на нови компании на тези пазари, повишаване на ликвидността. Всичко това смятам, че неминуемо ще се отрази благоприятно в средносрочен план. Всички тези пазари, кой според вас е най-стабилен, кой е най-перспективен и кой е най-рисков? Този въпрос едва ли има еднозначен отговор. Първо искам да направя уточнението, че като говоря за регионални пазари, имам предвид пазарите от бивша Югославия и Румъния. Не включвам Гърция и Турция поради простата причина, че не са ми познати до толкова, че да мога да давам оценка и за тях. В тази връзка смятам, че най-стабилен е пазара в Хърватска. Това е най-големият и най-ликвиден пазар в региона. Хърватската икономика е изключително стабилна, перспективна, а макроикономическия риск е на относително ниско ниво. Хърватската куна се представи много стабилно през изминалите години и няма причини това да не продължи да бъде така и за бъдеще. А и не смятам, че те ще имат някакви сериозни проблеми по пътя си към Европейския съюз. А за най-перспективен, разбира се, най-рисков е Сърбия. Сърбия, защото сега там оказват влияние не икономически, а политически фактори. Сложната политическа ситуация около Косово доста тежи на пазара, там смятам. Но веднага, щом има решение на този проблем или когато Сърбия даде ясен сигнал на инвеститорите, че този проблем ще може да бъде решен, аз съм сигурна, че Сърбия ще покаже потенциала си. Негативното развитие на борсите в региона доведе до редица отлагания на първични публични предлагания. Можем ли да очакваме подобно нещо и у нас? Нормално е в такова време на несигурност, на корекции. Смятам, че е нормално да има отлагане на IPO-та. Дали ще станем свидетели? Ние на практика сме свидетели. Меком удължиха срока за записване в IPO-то си. Ако до миналата година почти всеки ден се появяваше новина, че ще излиза някоя нова компания на борсата, това от началото на тази година съвсем не е така. Смятам, че в момента инвеститорите преосмислят своята стратегия и обмислят дали и доколко си заслужава да влизаш във всяко едно IPO на каквато и да било цена, какъвто беше случай от миналата година. Разбира се, и самите емитенти трябва да преосмислят стратегията, защо точно целят, искат да излязат на борсата, на каква цена искат да предложат акциите си. Даже бих стигнала до там, че няма да... Тоест, не бих се изненадала да станем свидетели на неуспешно IPO. Но все пак смятам, че именно излизането на нови компании, стабилни, атрактивни, които предлагат и известна премия, за да привлекат инвеститорите си, именно това ще бъде глътката свеж въздух и средството, с което да върнем оптимизма на нашите и на регионалните пазари. Какво бихте посъветвали инвеститорите на Българска фондова борса? Първо бих им казала, че страхът и паниката са най-лошия съветник. Трябва да се проявява търпение в периоди на корекция. Трябва да се определят минимални нива на влизане, максимални на излизане, но те трябва да бъдат в разумните граници и да не се подават на течението. В 21 век капиталовия пазар е неоспорим фактор, от чието съществуване ние може да извлечем много ползи. Благодаря ви.